Добре дошли в първото ми адекватно видео, където ще купиме на то Муртис Hyper. Че това го мръднем някъде. У нас му е тъй. И само купуваме хайпера на то. Не знам какво това видео ще казва. Купуваме го на раз, два, три. Така. Вече имаме хайпера на то, не че ще го ползвам, а това е друг въпрос. Така. Май това беше видеото. И така. Бам се бе. По-скоро не се бам, защото няма какво да качвам друго май. Това е видеото за сега. Благодаря, че гледахте. Чао. Бам се бе. Значи играем с някой бровър. По-скоро ще си изпълнявам тук квестовете за тази. Това, че играем. Не 100. Чакай. Ще играем, чай го видим тук. Писате. Разбрах. Не си игра баща с това. Май ста. Уф. Ще играем малко шоудаун. Така. От тя ви казвам, че ще кем. Май. Какъв е? Дракон. Ти го това ме отдава. Така. Сега то ще се чупи това. Значи го издебна. Майка няма го издебал никой. Видяло се. Лаве, смешник. Майка ти. Добре, избегах до някъде, това ще го държа. Майка ти, няма да следиш това, бе. Майка ти, че... Малко по-хвърляме, че кемпиме. И правиме четвърто място. До цяло. Да, перфектно съм направил. Не стана да играя с камера. Направо. Дай се другия да пробвам. С 100. Представяш ли си то клип да стане вайрал, че получим Supercell клонката. Значи е хубаво. Така, че пиво бе. Иначе... Това са ботки. Това ти си издаваш бе, брат. Какво правиш? Айде, бе, бот. О, боже. Ивано ще ме следваш. Това бе. Пиле. Маси. Значи пукнам. Трябва моби. Маси. От ботка умреха мая. Семията. Трябва да го мина това. Тук. Това. Да, на видео това ще го апгрейдна.
Това че го купим, аз съм го купил ефтино. Не знам защо. Ама е. И да. Днеска много кратко. Че го измисля някак си. Май. Бра. Добре. Остави ме, брото. Някакъв смисъл ме остави. Няма ме остави. Иначе пукне от това, майко. Не е пукнал. Вот. Не ме следвай. Това. Така, минахме тази мисия, нищо особено. Така че мисля до тук да е видеото. Да ви кажа. Да.